Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз, Монстър, Готио и компания ще играем с чупен телефон. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, чупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Тази вечер отново най-вероятно ще бъда наживо в стрим канала, а линк към него ще откриете най-горе в описанието. Така че отивайте и се абонирайте. А сега ви оставям и ви пожелавам приятно гледане. Готови ли сте всички? Готови сме. Добре, започваме и да не сте. Страхотно. Трябва ли да пиша? Трябва. Айде! Моля! Това 100% монстра го е дал. Виж това е. Как изглежда? Добре, монстре, защо си такъв трол, аз да те попитам? Защо даваш тези думи? Сега хората как ще го познаят? Не е трол дума. Да, тя не, е трол, тя не е трол думата, но самото нещо е трол. Ако ми кажеш какво е, щеше да е толкова добре, ама знам, че... Буквално ти това нещо го повтаряш през 3 секунди. Може и да съм аз начал. Казваш... не мога да се занимавам, това казваш... мога да се сипах. Искаш ли да ти кажа какво казваш? Ей, каква си и се си ти? Нали? Ти си? Да. Как да го направя? Тякото. Да, естествено. Това тякото. Не, не мога. Това... Така. Добре, буквално... При какво рисувам? И аз това искам да кажа. Готио! Как да го направя, бе? Ти какво глътна, брат? Пичо, аз съм готов, не знам какво ми говорите! Аз умирам. Шуми. Проблемът е, че аз това нещо не знам какви цветове е точно. Брат, ами така, аз не мога обясни по друг начин. Не знаеш какъв цвят е, не мога повярвам, Василе. Еми, смисъл, знам горе-долу, но... О, мале. Не, това не... То няма ли различни цветове? Не. Има, има естествено. Къде знаеш, е, някой ми извади по телефона. Има ли такова за наливане, помощ? А има ли отстрани? Кофа имаш? А, кофа. Кофа? Продано за фан. Ми, да бъде смърт, аз съм готов. Примерно. Така. Ето, аз слагам удивителни... Слагам удивителни, за да, за да знаете какво да гледате. И аз сложих удивителни. Това беше хит. А, моля. Вау! Някой е дал толкова интересна дума, че... Стинуай, знам какво си рисувал. Е, добре. Ооо! Буквално сега ще направя едно много яко нещо. Опа, абе, щото чувам от... От Кенефа. Мене ли? Щото говоря много отстрен на микрофона, навел съм се напред. Еми не говори, бе, не говори. Това е когато вече сте на възраст. Това по принцип винаги седи в такъв цвят някакъв. То прави сигурно казан за ракия. И аз така подозирам. Не знам, много съм добър в рисуването. Точка. И аз също. Няма да коментирам аз. Добре, готов съм. Аз сега се сещам, Сашко, при положение, че казах, че аз съм Вайтъл. Защо ме изгони пак? Та пак! Стига дрой в раната, бе! Ще идем там, къде беше. Така, какво е това? Не! Защо изглежда толкова грешно? 100% го рисува монстъра. Абе! Добре, това трябва да е изи. Всички рисуват много грешни неща, доколкото виждам. И ще надпиша. Знам, че не е впечатляващо, но самата дума не е впечатляваща. О, дай бай водката. Не, не, обърка го. Това е брутално. Най-вероятно си падна на моето. При мен някой е рисувал неща, които трябва да мязат на нещо, но за друго нещо. Може да се сам. Не, знам точно на кое. Така, готови ли сте? Гледайте сега. Искам да видя, искам да видя моето към какво е еволюирало. Я да видим. What the fuck, брат? Кажи ми... Защо е толкова сплескан? Има причина. О, сега съм го объркал, гледай. Пикачо, добре. Стримай какво е написал. Браво, бе, Пикачо е оцелял до края. Добре. Си, бе. Евала, евала. Така, моят Пикачо е оцелял до края. Мишка, о, тази мишка в какво се е превърнала. Габи, какво си направил? Добре, бе.
На Габриеля Таймишка! Сашко! Добре! Добре! Добре, поне той сте ми казвам. Ле, колко много ти е! И сега пак завършваме на Мишка! Стивка, всичко разваляш, бе! Защо е, защо? Сова, това се кълна, че не съм го видял никъде. Това, да, и преди. Аз не съм го видял. Той по, не знам как изглежда. То прилича на папагал, брат. Лястовица. Лястовица. Оле. Ай, тачи лястовица. Ти прилича на пингвин, бе. Ай, тачи лястовица. Е, не, вие сте нереални. Брат, пингвин, брат. Как да... Яба. Готи рисователя му викали. На тебе пингвин. Не, вие сте скандални. Иначе беше сова, да. Да, ай, както си знаех, разбира се. Как да стане, брат? Знаех си. Ето. Да, написах, че тази дума забравих как се казва. Това дето пеперурите се раждат. И той е направил... А защо е крокодил, бе? Покемон! А прича на крокодил? Е, тук го познах. То стой да не познаеш една топка, брат. Как, не, луд банан. Той ми се падна на мене. Човек, кой го беше рисувал с цветовете на пишка? Монстра, монстра. Не бях аз. Я да видим. Банан. Това, че е бил, ясно. Стилуей. Да, стилуей, е го дилдото. Защо? Какво? Как? Аз съм висло розов банан, бе. Е, това ми предоставя палитрата! Палитрата има всички цветове по принцип. Така ли? Не знаех. И аз не знаех, че се разтваря тая палитра. Ама банана се разтвори около. Раница. Добре. Някой беше написал раница за квест. Тя дойде раница за квест, човек. Ето виж, има удивително. Добре, добре. Това е ръмжа. Моята раница е отвратителна по принцип. Добре. Има няколко думи изкарали до края. Искаш ли да черпя едно сокче? Я, чакай. Сега, думата на господин Стинуей. Е, той го е написал, ракия. Твърде лесно. Ех, то някак начи да я познаем. Напротив, я гледай сега. Абе, Василия, ти няма да познаеш. Е, това знаеш ли, че прави това, бе? Иглей, бе. Гроздова. О, не. Ка той пак казана е такова. Ето, че е трудно. Ужас, казана ли? Гроздова. Гроздова. Нямах време за гроздето. Каподоли си чуят. Еми, виж, поне сме го изкарали до края. Добре, давайте новата дума, мислете си я. Монстре! Мале, този е толкова трол. Брат. Майко монстре, ще ти щупя главата, брат. Не е толкова трудно, ако се прави. Майко, това приличинат. Оле-ле. Не е толкова трудно, вика. Мале, как го усъкатих това нещо? Смеш се това. Вай. Еми, за жалост май ще бъде черно-бяло. А, то не става. Ето така ще бъде. И това е много, да много счупено. Какво? Това какво е? Това е много яко, е. Габи, мисля, че... Как се наричаше това нещо, бе? Аре, бачи умовете, ко размишляват толкова. Не може да се познаем резумките. Добре, това ще бъде лесно. Даже това ще го направя топ. Само че знаеш какво направих аз току-що. Оплесках го вече. Оле! Мисля, че така беше. Оп. Малко дърво, малко метал. Малко ето така. Мале, това ще стане много добро. Не мога. Оп.
Имам време. Ужас. Нещо такова тук. Това не знам колко такива има, но да има. Ме, брат. Айде! Ох, мале колко съм гладен. Майко ми. Е, забравяш. Не съм ял 7 часа. Изи! Ей, можех да направя няколко детайли. Добре. Добре. Ааа, вие какви тролове сте. Майко, някой ще ме застреля. Той е таковата. Правим го да... Това, примерно. Ааа, сега тази перспектива, как ще я направя, не знам. Ох, не е така, е. Някакво е такова. Мисля, че стара прилично. Аз съм готов. Еби. Добре, това ми хареса, Но... Ело, точно това. А, ти като си го цъква, то ти се рестартира начинът, по който не рисувано ли, сериозно? Да, добро утро. За първи път виждам. И така, време е да видим... Написах най-голямата простия. Какво се е превърнал моят Немо? О, не. Моле, боже. И сега. О, what the fuck? Много добро. Другото. Това е нереално добро. Да, бе. И Габи е направил. Къде си? Къде си, бе, брат? Къде си? Е, ево е на Сашко. И монстъра, и той е познал. Добре, добре, Немо е оцелял до края. След което менчето е написал наргиле и това е оцеляло до края. What? Да, това си мислиш, че съм аз, нали? Да. Това ми прилича на нещо съвсем различно по принцип. Да, да, да. И що бе? Гледай сега това. Тука стена е. Това се старах толкова за... Стинката ги знае. Стинката знае, няма тръбата в средата, ама няма ничего. Да, само не знам какво бяха тия маркучи. Ей, монстъра, добре, добре. Въпреки, че... Това отгоре прилича на такава мексиканска шапка, ама окей. Не го казвам. Добре, бе, оцелял ми, добре. Така, две от две. Две от две до момента. Сашко. Това не е оцеляло. Това не е оцеляло. Нямам идея, какво е това? Напиши в интернет, Ханя маска, смисъл. Маската на Джейсън. Еми, виж, моята е готина. Ханя маската е японска маска. Надим. Картоф! Менче! Ти е баваш ли се, брат? Не, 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 не. Е, не. Картоф! Добре, поне ми харесва как се е получил. Да се дам. Картоф, как сте? Монстърът е написал... Да. Защо ли го казвам? Ако знаете, аз какво написах на финала. Готива, добре бе! Не го гледайте, няма нужда. Жалост го пидам. Ако знаете какво написах на финала. Годзила, тук сега ще е гуштър. Много съм добър, бе. Ще е гуштър. Гуштър. Гледайте какво написах, гледайте какво написах. Дино, дето и диша вода. Така. Тук имаме Стинуей трезвен. Оу, нямаше такова нещо. Нямаше как просто. Ракия, не. А защо всички го нарисуваха пиян? Пиян. Ти да виж аз как съм... А не. Значи аз как съм нарисувал човек. Не. А ти сам се нарисувал. Ясно. Видях какво е. Господи. Стинуей, това ли си ти? Аз пиша, Стинуей рисува, мене не знам какво ти кажа. Така. Джудже, е това не съм го видял никъде. Оле. Нямам търпение да видя. О, това не беше от Gravity Falls. Готю, а, ясно на къде е такова. Да. Ясно. Ти го познавах. Водохед Стиви сега ще има. Оле. И ето го готио. Е, не пише готио. Лизам от всякъде. Готика, добре, познал си го. Виж, пак е свързано с Джудже, така че... Ой, Джудже, хвап. А, така ли се казваше?
Чакай, той рисува човек. Какво с Хитлер, бе? Какво с Хитлер, бе? Виж! Микрофон! Как микрофон? Иди при мене! Ето е микрофон! Целта ми да отиди към телефона, ама отишъл към микрофон. Късмет ви желая. О, готика, пак троли. Благодаря. Така, аз моето ще го направя без проблем. Само не знам защо е направено такова нещо. Ау! Добре, сега ако някой познае, трябва да познае само заради това отгоре, което е. Къде е оранжевкото? Мисли. О, как реконектинга? Готико. Нарисувах, че среден пръст и ми даде реконектинг. Давай, чат, бе, тъп съм. Така е, поне знаеш. Аз съм може готов, да се подобриш. По-бързо. Добре, перспективата не ми се получи както искам. Давам лека подсказка. Добре, това ще се опитам да го направя и да изпълня. Това знам на къде ще отиди. Желанието на човека да е по този начин. Късмет. Ако игриш е врат, не може. Късмет, виждава. Да, последна. Не, не вярвам, себе си ви вярвате с мене, бахте паците. Нали? Благодаря! Добре, аз ще направя... мъничко от тези. Кам... това 100% Сашко го е дала, защото мъж няма да напише такова нещо. Така, това ще го направим на два етажа май само. Ох! Кой дава такива неща? Не, монстъра със сигурност, Сашко е. Сега, да отселим цветът. Мале, не мога да повярвам, че ще го направя. Раз... ей, сега съм готов. Само да не фъкъп на нещо. Добре. Готов съм. Малко-малко време ще дам подсказка. Ето така. Най-вероятно няма да е това нещо, де, но все пак. Черен екран е. Кое е черен екран е? Чакай сега, но... в TikTok до сега не се е виждал на върна, както и да е. Интересно. На това ми прилича. Е, добре, това нещо как се прави сега ми кажи? Той това отдолу трябва да е кафяво. Ма се твоето чихуахуа ли беше? Не, пинчер. Защо рисуваш думата, която аз написах? То е добро! Дали е? Мхм. И тук някъде трябва да има... тези неща. Не ме убивайте, че развалих толкова прекрасно нещо. Буквално това е единственото нещо, може би, което не съм се справил да нарисувам. Така, да видим. Сега се ще кажа дали... аз не помня какво дадох. Летя ще чиня. Оле. Това е преминала към... сега спамен. Да, отиди. Някой го отвличат. Извънземно, браво, Сашко! Аз ще казвам, че... много ми е интересно тези отгоре отдолу какво правят. Извънземно. Това ще видиш. Монстъре! добре. Хареса ми. И двете. Тя ще чиня в крайна сметка стигна до финалата. Лазаня, ясно на какво е преминала. Айде, да. Ела и разбери, брат, какво е това. Познанете на слове, бе, човек. Даже виж, брат, добре, малко тук нямаш какво да направя. Смисъл, даже знамен ти не турил. Нямам идея как да го нарисувам това. What the f... това вече пак... пак стана лазаня! То пак се върна към лазаня, да искам. Пак стана лазаня. Картоф, ти не ги коментираме. Тика сега, Лавандула. Ето кой го е дал, той е трол. Лавандула, брат. Тук нямам идея какво да нарисувам. Как да го нарисувам? Да, етапа стимай. Той го цели. И го нацелил. Та, лав, ай, така е като читваш, брат, смисъл, аз това го считам за... Е, чакай са, аз, например, не знам цветята, откъде знам как изглежда лавандулата. Да си знае, брат. Браво, Сашко. Ей, ти как е? Готио, мокър, да, знаех си, че е той. Мокър.
ние мокра. Аз го намокрих по принцип. Ти го намокра, аз не го намокрих. Хот-дог. Даже го измих. Потен хот-дог. Виж сега. Е, добре, добре, добре. Добре. Пиша по мокрен хот-дог, ама викам само хот-дог. Е, тази... Мивка няма да е напразно. Монстър, какво е това око, бе, брат? Това ми прилича на окото от Терария, дето те дебне да те убие. Не съм играл Терария, не знам. Майбо, това не съм го видял никъде. Супер гладен на куче, като видиш тия хот дози, дето се въртят. Това е кют. Пушка се банана. И монстър, какво е нарисува? Ясно, брат. Това ми посредата мега добро, смисъл. Мега добро. Милото ми кученце. Мога ли да те питам защо всяка една твоя рисунка на животно или човек е кривогледал? Какъв е този фетиш? Това си гледам. Оле боже господи. Даже беше и на наркотици. Пазар. Как сте го закарали това? Добре. Ими, аз съм го признал. На монстъра патладжан, джай, не? Уви са. Е, добре, добре. Дяволто, дяволто. Кефи ме. Продължавам си мислех, че нищо. Продавач. Сашко! О, не. Еми... Магазин. Магазин! Празен! Празен магазин! Браво, браво! Празен магазин! И той то. Мисля, че се получи доста забавно и се посмяхме наистина много. Ако и вие сте се забавлявали с епизода, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао! И до утре!